парламентът отхвърли предложението на БСП за промени в Кодекса на труда, с които се предлага механизмът за минималната работна заплата да е приложим още от 1 юли, което ще увеличи размера им между 850 и 890 лева. Парламентът отхвърли предложението на БСП за промени в Кодекса на труда, с които се предлага механизмът за минималната работна заплата да е приложим още от 1 юли, което ще увеличи размера им между 850 и 890 лева. Това, според вносителите от левицата, ще компенсира доходите заради растящите цени и инфлацията, съобщи Националното радио. То 24 депутати гласуваха против, а за 22-ма, въздържаха се 31. Възраждане не участваха в гласуването. ГЕРБ СДС и Продължаваме промяната Демократична България гласуваха против. БСП предлагат минималната работна заплата да се определя в размер на 50% от средната брутна заплата за страната за период от 12 месеца, но считано от 1 юли. Социалистите заявиха, че е безспорна необходимостта от подкрепа на работещите на минимална заплата, заради растящите цени и инфлацията, които реално намаляват определената от правителството минимална работна заплата от 780 лева. Според ГЕРБ предложението е вредно, защото ще се плати от работещите. Георги Ганев от Продължаваме промяната коментира, че повишаването на минималната работна заплата ще обрече общините на тежко положение. Европейската комисия предложи днес бюджетът на Европейския съюз до година да бъде 189 милиарда евро. Предвиждат се плащания за близо 113 милиарда евро по фондове за възстановяване от пандемията. Комисията ще продължи да подкрепя Украйна, докато е необходимо, и ще внесе промени в дългосрочния бюджет на съюза до 2027 година, се посочва в съобщение на институцията. Европейската комисия предлага до година средствата на земеделците да бъдат 53 милиарда, за регионалното развитие и сближаване 47 милиарда евро, за подкрепа на партньорите на Европейския съюз 15 милиарда евро, от които 1 700 000 за хуманитарна помощ. 13 милиарда евро се предвиждат да бъдат насочени за научни изследвания, включително 2 милиарда евро за трансгранична инфраструктура, 1 000 000 000 евро за цифровизация, 2 милиарда евро за Европейската космическа програма, 10 милиарда евро за социално сближаване, 3 милиарда евро за образование, 2 милиарда евро за опазване на природата, 2 милиарда евро за защита на границите, 1 000 000 000 евро за разходите, свързани с миграцията, 1 000 000 000 евро за отбрана, от които 638 милиона евро за военни разработки, 240 милиона евро за военна мобилност и 340 милиона евро за производство на боеприпаси, 940 милиона евро за работата на единния пазар, включително 200 милиона евро за борбата с измамите, данъчното облагане и митниците, 750 милиона евро за здравеопазване, 230 милиона евро за гражданска защита, 726 милиона евро за сигурност, от които борба с тероризма, радикализация, организирана престъпност и киберпрестъпност, 213 милиона евро за сигурни спътникови съобщения. Китайският износ се е понижил през май за първи път от февруари, сочат митническите данни, публикувани днес и цитирани от CNBC. Износът е намалял с 7,5 тона на 100 на годишна основа до 283 милиарда долара, което е доста по-лош резултат от прогнозирания от експертите на Reuters, спад от 0,4 на 100. Спадът е бил толкова рязък, че обемите на износа са се оказали под равнищата си от началото на годината, след отчитането на сезонния фактор и промените в износните цени. Това заяви шефът на China Economics и Capital Economics Джулиан Еванс Причард. Това говори за понижено глобално търсене на китайски стоки, добави той. През април китайският износ надвиши леко очакванията с растеж от 8,5 на 100 на годишна основа. Разочароващите данни за износа през май са знак, че дългосрочната тенденция е нисходяща, каза Хао Хун, главен економист в Grow Investment Group. Вносът за май се е понижил с 4,5 на 100 спрямо предходната година до 217 милиарда долара, което е под прогнозата за спад от 8 на 100 на анкетираните от Reuters економисти. Китайският месечен внос е намалял на годишна основа спрямо края на миналата година. Други анализатори на данните сочат признаци за възстановяване на вътрешното търсене. Джулиан Еванс Причард очаква вносът да продължи да се възстановява през идните 3 месечия, тъй като положителното влияние на отварянето след локдауните продължава да дава плодове. Китай ще представи данни за инфлацията в петък.
Цените на петрола продължиха да се понижават в ранната азиатска търговия днес, след като опасенията, свързани с забавянето на глобалната икономика, надаляха над евентуалния спад на доставките на фона на обявеното от Саудитска Арабия съкращаване на добива, съобщи Reuters. Цените на петрола продължиха да се понижават в ранната азиатска търговия днес, след като опасенията, свързани с забавянето на глобалната икономика, надаляха над евентуалния спад на доставките на фона на обявеното от Саудитска Арабия съкращаване на добива, съобщи Reuters. Сортът Brent от Северно море, който е референтен за европейския пазар, загуби 40 цента или 0,5 на 100 до 75 долара за барел. Американският лек суров петрол поевтиня с 35 цента до 71 долара за барел. И двата сорта скочиха с около долар в понеделник, след като през уикенда Саудитска Арабия, най-големия вносител на петрол в света, обяви, че от юли ще свие добива с 1 милион барела дневно до 9 милиона барела. Страховете от рецесия, подхранвани от все повече данни, задържа ръста на цените на петрола и подриват усилията на ОПЕК да ги повиши, казва Приянка Сахдева, анализатор в Филип Нова. Американските запаси от бензин и дестилати са се увеличили през миналата седмица, съответно с 2,4 и 4,5 милиона барела, сочат данни на Американския петролен институт, което подхранва опасенията за спад на потреблението на Съединените щати.